Много ми е приятно да кажа здравей на Андрея, която ще ми гостува днес в предаването. Познавате я като ководеща в предаването на кафе, също така с нейните много интересни влогове за кино. Добре дошла първо. Благодаря ти, благодаря страшно много за поканата, много е приятно. Кажи ми, откъде дойде тази твоя любов към киното и всъщност кога реши да я реализираш и в твое занимание, хоби, професия? Значи, първо да поздравя твоят син и да му благодаря, че ме е показал на теб. Нямам спомен в точния момент, в който аз си казах, аз искам да се занимавам с кино. Аз наистина, откакто се помня, съм си представила, че създавам някакви неща, дали пиша. Много обичах да пиша, много обичах да снимам. Когато бях на 13, да, доста пъти съм го разказвала, но ми подариха първата видеокамера, след това се запознах с видеомонтажа и имах много дълго време на колебание какво точно да правя. В училище имах страхотни преподаватели, които ме насочиха към правилния университет, който имаше специалност, която позволява да опиташ от всичко и ти да си моделираш вече като какъв излизаш. Ти си избираш какви са ти най-много теоретични и практични. И в крайна сметка аз там също се оплетох малко, защото постоянно сменях предметите, постоянно нещо ми беше интересно. Не е сценарий, не е режисура, не. И излязох с доста разнородни познания. Дори бих казала, че за много неща знам разни неща, но в нищо не бях супер задълбочена. Имах възможността да попадна на снимачната площадка на разни филми и продукции, да после попаднах и в Нова телевизия, после пък излязох от Нова телевизия и влязох в V-Box 7 и изобщо в интернет. И да, някак си в интернет като попаднах и видях, че мога да съм си монтажист, режисьор и всички тези неща, които обичам да правя, започнах да действам. А наистина ли сама правиш всичко, като монтаж си, никой друг не ти помага? Не, никой не сама. Да, аз. Поздравления! Благодаря. Между другото, видеомонтажа е магия. Аз наистина много го обичам, но някои хора им изглежда много сложно, но в действителност не е чак толкова. И между другото, видеомонтажа, то някак си може да поправи лоша игра или лоша режисура или. Абсолютно обожавам видеомонтажа. Да, права си до някъде, но все пак ти си имаш една вродена артистичност, която няма как да се подправи с видеомонтаж. А пък това според мен е много важно и така в момента ми прави впечатление, че много се развива тази платформа в интернет с подкастове за слушане, с видеа за гледане и така мисля, че това има голямо бъдеще. Защото все повече хора ми казват, че не гледат толкова телевизия заради реклами, и заради различни неща, но пък ето в интернет намират нещата, които ги интересуват по теми. Да, абсолютно на световно ниво нещата са изключително силно развити и в интерес на истината при нас също имаме доста популярни хора, които, да кажем, ако някой, който е прекарал живота си в телевизия или гледайки телевизия, не обръща толкова внимание на интернет, може да не ги знае, но въпреки това има страшно много по-млади хора, които са изключителни фенове, например, на тези хора. Знаем всичко, което се случва с тях, следят ги. Изобщо това са им сегашните идоли, докато преди ние гледахме и телевизията, виждаме някой, той не, страхотно, това е моята звезда. Сега са в интернет. Абсолютно. И сина ми казва, мамо, как може този да не го знаеш? И нали, аз така се чувствам леко по-устаряла, защото ги научавам от него. Няма значение, кажи ми, ти самата, как се подготвяш, примерно, за да направиш едно клипче, което си решила да правиш, нали, да речем за конкретен филм. На момента ли импровизираш или записваш ли си ги нещата? Никога не импровизирам. Понякога ми се получава с импровизацията, но като цяло аз си знам добрите ми нещата, където ме бива и да си знам достатъчно добре и къде съм тотална трагедия. В импровизация не мога да разчитам. Но предварително, ако седна да си напиша, понеже епизодите, които аз правя в интернет за филми никога не са посветени само на един филм. Аз обичам да е някаква тема по-разчупена, дори да има много хумор в моите видеа. Да, това е голямо предимство. Всъщност аз не говоря на хората, които много се интересуват от кино и те знаят всички тези неща. Да. Моята идея измежду глупостите, шагичките, препратките към някакви други там, всякакви неща, които се случват в обществото ни. Дори понякога много се шегувам и с поп-фолк и по някакъв начин кинокултурата така и
ми по-полка, защото има страшно много хора, които ми казват и ми пишат, че гледат видеята. А не, че страшно много хора ми гледат видеята, но доста са ми писали, че не се интересуват по принцип от кино, но като видят някаква шегичка и си позволявам, аз това си дадох сметка, че си позволявам да се шегувам с популярни хора. И сега вече в предаването, когато работя, ми се беше случвало да ни дойдат на гост. Аз никога не съм с обида или с нещо лошо, но имам аз, както имам самоирония, така се шегувам и с други хора и съм изпадала в много така неловко. Идеално те разбирам. А защото ние имаме една класация, нашите 10, която аз и пиша сценарии, и аз по същия начин там понякога се шегувам. И е имало случки, когато някои хора нямат много чувство за хумор и така деликатни ситуации, но пък си мисля, че колкото по-широко скорен е един човек, толкова повече той има чувство за хумор и самоирония. И това поне е нещо, което е хубаво да се цени в хората. Абсолютно, да. Аз, между другото, чувството за хумор и чувството за самоирония са две качества, те горе-долу си се покриват, но са нещата, които много ценя от среща в хората, когато си общувам. А пък това си мисля, че в нашият шоу-бизнес, както се казва, да, трябва повече, ми се струва, това си е лично мнение, което съм аз да казвам какво трябва повече, но малко повече, да, самоирония и... Аз също го мисля, да, напълно. И затова най-много обичам интервютата с хората, които имат такова чувство за хумор и самоирония, и предполагам, че и ти в опита си вече... Да, аз не съм интервюрала много хора, но да. А, между другото, това също е идея, да правиш интервюта във влоговете ти. Аз много се смущавам, когато... Да, страшно много се смущавам, когато някой ме гледа как се снимам. Ако съм сама в зоната, нали, в филма, стоя си с камерата и си говоря смешните неща. Някой предварително, да ти отговоря на въпрос, някой предварително съм си ги разписвала, но в момента, когато си пусна камерата и общо взето си имам някаква структура, тук ще бъда сериозна, тук ще има няколко шегички, има някои неща, които сами си се появяват. Така че това е с подготвянето на епизод. А иначе, когато има някой друг, който ме гледа, и понеже от време на време си се чувствам, че чувството ми за хумор е малко нелепо. Винаги така съм се, че малко неловко не е, малко нелепо. И когато някой друг ме гледа, се чувствам много, да, още по-неловко. Но ти си много млада. Ти на колко си години? Да, 29. Имаш време. Еми, не, млада си, смисъл, че... Изглеждам по-малко. Извинявай, че така се погледнах, обаче мислих, че си на 23-24. Да, много хора така си мислят. Аз за това често се притеснявам, когато някой ме попита, точно защото с очакването и усещането, че съм по-малка, и в следващия момент така стоят си ме гледат и са малко... Ти не си толкова малка. Два ли не, дори това, че правя видеа в интернет и толкова много ми харесва и с всичките нелепи шегички, има някакво очакване, че това можеш да го правиш, ако си по-малък. Аз смятам, че и на 39, и на 49, поне се надявам да си остана с това чувство за хумор и... Да, и сте запазиш това. Лета инфантилност, като че ли... Ми, аз не бих го нарекла така, бих го нарекла нещо много приятно, детско, което със сигурност ще ти помага първо винаги да изглеждаш по-млада и да запазиш този дух, защото възрастта всъщност е в главата ни, нали? Ако се чувстваш млад и... Изглеждаш млад. Благодаря ти. Има едно като предубеждение за хората, които правят неща в интернет, че задължително това са някакви бебешки глупости. О, не, неща, не които... Аз може би го има, изпитвам, да. Автоматично, когато ти си блогър или влогър, или най-омразната ми дума инфлуенсър. Да. На мен. И сега дайте всички да убием инфлуенсърите. Много мразим инфлуенсърите. И ясно е, че винаги, когато стане дума за някакви скандални примери, модели, които се снимат чисто голи и имат много последователи, казваме, ето това са инфлуенсърите. Всъщност в интернет има толкова готини хора, които правят толкова смислени неща, но някак си няма никой да каже, той е много готин, как прави много от ние, всички да почнат да говорят за него. Има такива случаи, естествено, но в повечето случаи нещо, което е някаква тотална глупост, ще хване окото на хората. Да, ама пак да ти кажа, зависи от хората, защото така хората с вкуси, по-интелигентните хора, определено могат да отсяват.
Ами добре, кажи ми нещо да загаднем на нашите слушатели, които сега ги заинтригувахме и не са чували за теб. Как, къде да те намерят и какво ще правиш скоро да кажеш? Ами в YouTube Андрея Банда Банда, ако проявяват интерес към филми и сериали и то поднесе на информацията по някакъв по-забавен начин, ще се радвам да ме намерите там. Иначе много ми се ще повече малко да разширя дейността, така да се каже. И освен за филми и за сериали, имам и разни други идеи. Просто сега не ми остава време. Но иначе страшно много обичам интернет. Ами тогава ти пожелавам да имаш повече време за интернет. Благодаря ти, че ми гостува и до скоро. С Лора без калории. Нещо приятно, което не е забранено.